Здравейте! Надявам се седмицата да е започнала добре при вас. Аз за момента съм със смесени чувства, едва в понеделник след обед. Но супер импровизирано седнах да си поговоря с вас за една тема, която ми се струва на мен поне много важна. И ще се радвам за вашите коментари, защото ми е интересно вие какво мислите по въпроса. Става въпрос за темата за любовта и за това колко е важна тя в нашия живот. Случайно или не, различни случки ме карат да мисля по въпроса за това колко ние обичаме себе си, колко обичаме околните, колко обичаме това, което правим и как ни се отразява любовта към нещата в живота или липсата на любов. И ми се струва много важно това умение, когато някой има малко повече любов в себе си, да я дава към околните под различна форма, защото понякога хората крещат вътрешно поради липсата. И една добра дума е един жест на внимание или уважение. Може да подобри или да промени живота на някой за добро. И искрено вярвам в това. Затова ви призовавам на първо място да обичате себе си много. След това да обичате живота, да обичате близките си, приятелите си и това, с което се занимавате. И не се страхувайте да търсите любовта под различни форми. А още по-малко не се страхувайте от това, че не я заслужавате. Всеки я заслужава. Пожелавам ви много хубав остатък от деня и ще чакам да видя какво ще ми напишете. Надявам се да сте активни. Чао, чао!